провал на преговорите за минималните осигурителни доходи през следващата година. За първи път абсолютен бойкот от страна на бизнеса, който не се яви на срещите с синдикатите в Социалното министерство. Какво следва и какви ще са сумите, на които ще внасяме осигуровки? Мария Ванкова по темата. Здравей! Здравейте! Всяка година синдикати и бизнес договарят минималните суми, под които шефът няма право да ни осигурява. Те са различни за различните професии и длъжности. Тази година работодателските организации призоваха членовете си да не подписват споразумения с синдикатите. Призивът е чут, ако съдим от работните срещи, които се проведоха тази седмица в Социалното министерство. На тях, по информация на BTV, е присъствал представител на бизнеса само в една икономическа дейност от общо 85, за които трябва да се постигне договореност. В друга една е сключено споразумение извън тези срещи в Министерството. Нека да ви припомня само каква беше картината миналата година, далеч по-различна. Преговорите приключиха с сключени споразумения в 48 дейности, т.е. в повече от половината. За тях беше договорен среден ръст от 7,5%. В останалите дейности праговете бяха увеличени с решение на социалният министър. Христо е пенсионер и се докарва допълнителен доход като охранител. Шефът му го осигурява на минималния праг за тази длъжност, който сега е 420 лева. Всяка промяна на прага се отразява на джоба му. Като слушам какви са средните нива, праговете на бедност и така, общо взето, но в крайна сметка това е положението. Според шефа на Христо, охранителните фирми са принудени да държат персонала си на минимума, за да печелят по-лесно държавни обществени поръчки. Така формират възможно най-ниската цена на офертите си. Държавата ни притиска именно към това. Да се държат хората на минимална заплата, с минимални осигурителни прагове. В охранителният бранш в момента няма синдикати, с които работодателите да преговарят за минималните осигурителни доходи. Затова размера им определя Социалното министерство. Бизнесът категорично настоява праговете да отпаднат. Причините – след кризата драстично се разминавали с реалността в някои сектори, увеличавали сивата икономика, ограничавали заетостта и не съществували в нито една европейска държава. Това е една от темите, която ще бъде поставена на вниманието на Тристранния съвет до края на годината. Какво ще стане, ако официално разрешиме да няма прагове? Тогава всички ще отидат, както беше едно време. От чистачката до управителя в много сектори и отрасли бяха осигурени на минималната работна заплата. За сега е ясно, че поне през следващата година прагове ще има. След това съществува вероятност те да бъдат заменени от колективни трудови договори по браншове, в които всичко свързано с доходите на работника се договаря. Финалната права на преговорите за минималните осигурителни доходи за до година е в понеделник, освен ако Министерството не удължи срока. Тогава се очаква синдикати и бизнес да заявят окончателно, постигнали ли са споразумение в някоя област. Ако няма споразумение, социалният министър ще трябва да вземе решение какво да прави. Дали да остави праговете на нивата от тази година или да ги увеличи. Мария Ванкова, благодарим ти.